Има вкус, който не можеш да обясниш. Вкус, който се пази поколение след поколение. Всеки един от нас добавя своя щрих. Всеки един от нас създава това, което наричаме вкусът на България. История, написана от хората. Скътана в сърцето на Средна гора, сред ливади и гори, Копривщица е като отворена книга на българщината. От векове, зад високите дървени порти и каменни зидове, се ражда жаждата за свобода, но също така се ражда и поезия, вкус и аромат на дом. Имате ли нужда от помощ? Това ми е работата. Помилята за друг стил. Трябва да си чисти, не гори печката. Тук ли живеете? Не, А вие почиствате комините на... това е това. Моите много имам падания от покриви и се оцелявам. И пак сте на покрива. Пак е. А, така. А защо? Пенсията малка. Трябва да се работи. Смея ли да попитам на колко сте години? 79. Жив и здрав да сте. Дай Боже, всеки му на 79 да е по покривите на къщите. Със здраве тогава и още дълги години на покрива. Ама само ако искате, а не по нужда. Светът ни се дигитализира бурно. Но смятам, че книжарниците са и винаги ще бъдат сърцето на един град. Много съм щастлива, че в сърцето на Копривщица намирам толкова хубава, голяма и пълна книжарница. Това подсказва, че литературното сърце на града е живо. Не само за неговите жители, но и за неговите гости. Какво е това изключително впечатляващо място? Сградата е толкова красива. Това е училище по взаимоспомагателен метод. Това е училище, където не преподава само учителят. Ами преподават и децата, те също имат възможност. Най-отпред на първите чинове са седяли най-малките, които са писали с пясък, за да може да имат възможност по най-лесния начин, ако бъркат нещо, да го изтрият. Тъй като те са най-незрелите. Вече по-назад са седяли по-големите, които са писали с восък. Пак по някакъв начин да се изтрие, ако нещо се сгреши. И най-отзад вече са писали с мастило, тъй като на тях се разчитало да не грешат толкова много. Хартията по това време не е била кой знае колко много. Ти ми каза, че тези също имат роля. Какво представлява това? Ами да, от най-дясната страна на чина са седяли също показатели. Това детенце тук е отговорно да помага на целия този ред. Да, това е телеграф. Окей. Когато се обърне ето така, учителят вижда, че този чин са си свършили задачата. Тук сякаш си проличава една много голяма истина за мен, не знам дали ще се съгласиш, че всъщност само заедно, ако вървим напред и ако сме прогресивни и ако се справяме, само тогава всеобщо ще сме добре. И сякаш това хората преди са го знаели, съдейки по тази организирана система на взаимоспомагателното училище. Много се радвам, когато млади хора са така застъпени за това да проправя път на миналото ни и да се гордеем с него, защото е много важно. Много ти благодаря. Беше ми много драго да разговаряме. И до нови срещи! До нови срещи! Има две много типични, много специални неща от копривщинските занаяти. Копривщинската дантела и плъстите. Тук в Копривщица датира някъде около 1820 и 30 година са започнали да се правят. Вълната предварително се е слагала в отвара от листа, цветове, жълтия цвят от бялата бреса, синия цвят от метличината, зеления цвят от копривата или от младите люспи на орехите. Черният цвят обикновено той се добива от смрадликата. След като се нанесат цветните орнаменти, майстори-усуквачи, които са усуквали вълнената нишка, загръщали се с другата част на конопената черга, попарвали с вряла сапунена вода, навива се на рула върху крусно, но така, че цветните орнаменти да бъдат навън, за да може да бъдат опънати след това. Това нещо се прави в различни посоки, докато вълната престане да се движи
пласта е Колко време горе-долу отнема? 3-4 дни. 3-4 дни. Да, предимно мъже са ги правили. От 4-5 мъже. Тази е много стара тук риза, която сте донесла. Тя е от копринен кинар. За нея е пришитата дантела кене. Тази, която е с много орнаменти и е празнична, се нарича заравък. Тук в Коприщица, като не се е обработвала копринената нишка, нишката се е наричала Цариградска, защото е внесена от Цариград. Тогава сме имали много търговци навън. Истанбул, Венеция, Египет, Кайро и много от нещата са навнесени отвън. Коприната, която са носили роклите, коприщинките, е внесена от навън. Благодаря ви много. Да има много любопитни хора, Да. които да искат всъщност да им разказвате. Дано за напред така открием още майстори, които да научим нещо ново. Дано. За тази порта има удивителна къща. Може да надникне камерата да погледне вътре, защото е толкова красиво. Има арки и чердак и са изрисувани по толкова детайлен начин. Виждат се всъщност сцени от различни градове. Може би не в България. Не мога да разбера дали са стари самите стенописи или се реставрира в момента, но се надявам да можем някой ден да видим какво е това. Пред нас се намира копришки тутманик. Аз знам, че се прави само тук. Казва се бухча. Колкото съм запозната е турски израз. И значи плик, защото се прави от петори. А петори какво е? А сега де? Кора. И всяка една кора няма точене. Добре, само на ръка. Тегли се на ръка с много масло. И всяка една от тях се свива на плик. И оттам. Една в друга. Като се ръси с масло и сирене. Даже една свекърва си спомням, не моята, ми казва така: Булка, от мен да знаеш, тутманик не се реже, а се чупи, за да не стане клисав. Този тутманик е предшественик на бутер тестото. Да, защото е многолистно. Точно така. Ето така. Сега ще видите. Вие сте тук булка в Коприщица. Аз съм тук снаха. Мъжа ми е Коприщенин. Типичен коприщенин. Какво значи това? Сега разкажете ни на нас да знаем какво значи типичен коприщенин. Говори типично копришки. А копришките изрази са, ако не ги чуеш тук и не ти ги преведат, може ли да ни кажете някой? Брабой. Брабой е картоф, това го знаем. Да. Какво чиниш? Това трябва да е какво правиш, нали? Какво правиш? Така, ма те са много. И много турски изрази се използват. Вие може би знаете, коприщени са били много богати, заможни, ходили са в Цариград, в Александрия. Много изрази донесени оттам. Коприщица е запазена благодарение на чорбаджиите. Абсолютно, да. Много са били богати, заможни, но и много велики хора са изляли от тук. Какво е да живееш днеска в място, от което са излязли толкова велики? Сега какъв въпрос ми задавате? Защото не е хубаво сега. Защото няма хора ли? Няма хора, няма промишленост, няма население. Знаете ли, че първи клас миналата година беха 5 деца? Аз съм учител, биш учител. Вие го изживявате съвсем лично. Съвсем лично. Аз като дойдох, съм учила 2 класа по 35 ученика. Преди колко години беше? 50. Значи за 50 години от 2 класа по 35-70 минаваме на 5. На 5. Трябва Когато дойдох аз тук да работя, ме посрещнаха в тая стая, целият колектив. Влизам, вътре направили такъв тутманик и си пали в тия калените купички кисело млеко, овче. Ох, майко, викам, тук ще седат да ям и тутманик и кисело млеко. Та останах. Заради тутманика и киселото мляко. Беше много хубав. Много хубав. Коприщенци ни предизвикаха да направим рецептата за етерник или както му казват тук етреник. Етерника е нещо много специфично, ще го нарека наденица, която се приготвя от вътрешностите на прасето. Аз избрах една рецепта, която включва сърце, свински черен дроб и бъбрек, праслук и сланина, като реших да го съчетая с една топла лещена салата, за да може малко да освежим вкуса на този продукт.
Докато чакаме лещата да ни се приготви, ще преминем към подготовката за самата рецепта. Имаме сланина на купчета и праз. Идеята е да не сготвим твърде много праза, просто да го затоплим, за да омекне съвсем малко, но да остане все пак свеж. И сега сланината с праза ще я преместим в сместа от сърце, дроб и бъбрек. Чубрица, червен пипер, леко пикантен, още сол, черен пипер. Да видим дали ще успея да напълня тънки свински черва с тази смес. Съветите, които ми дадоха, бяха да напълня рехаво самата наденичка, да не я натискам твърде много, защото после приготвяне може да се спука. Другия важен съвет беше, най-добре е човек да ги остави да озреят на проветриво и студено място за около 2 седмици. Не, че не може да се консумира и да се готви веднага, защото това ще направим ние сега. И третия съвет беше да ги поширам в вряла вода, преди да ги сложа, да ги готвя всъщност, за да може да си гарантираме, че няма да се спукат. Сварили сме нашата леща. Много е важно, когато си правите леща на салата, да не преверявате лещата. Тя трябва да е алденте, леко хрупкава, за да може да е свежа и да си пасне с концепцията за салата, защото иначе ще бъде твърде мека и накрая ще стане нещо като пюре. Ще го вкусим с едно българско чимичури, с леворда, девесил, магданос, сол, зехтин и лимонов сок. Много свежо, леко кисело. Ще ги приготвим в Philips Air Fryer. Самата идея за пълнене на наденишка у дома може би звучи нещо много архаично. Желанието ми беше да покажа как нещо, което е може би по-скоро част от нашето минало и нещо, което е част от нашето настояще, могат да направят нещо съвременно, което всъщност да се превърне в една много вкусна чиния. За финал ще смесим лещената салата с малко пресен киселец за допълнителна свежест. Може няколко листа от глухарче. Също цвят от глухарче. Сега ще видим. Дано да имат загар, дано не са се пръснали. Това е всъщност най-голямото предизвикателство. И не са се пръснали. И сега предлагам да видим какво е станало вътре. Много вкусно. Радвам се, че може нещо от миналото да те вдъхнови и да направиш нещо, което изглежда доста съвременно. Може ли пак да ми разкажете за това, което току-що си говорихме, защото беше супер интересно, за този регистър? Регистър на коприщенци от 1844 година, в който са описани всички жители мъже на селището, от бебетата на един месец, само мъжете са описани, да, тъй като те плащат, да, те са данъкоплатците. Другата много интересна информация беше, че почти всички герои на Любен Каравелов от Българи от старо време се намират в регистъра. Това истински хора. Хаджи Генчо, дядо Хаджи Генчо, всъщност неговия прототип. Хаджи Геро Муши, който е баща на Найден Геров, дядо Ливен, който е дядото на Любен Каравелов, с домочадието им. Теметуат Дефтера, за който стана дума, че описва приходоносното имущество, пък показва колко животни са имали, какво е тяхното стопанство. Да, описани са и външните черти на много... Да, това ми стана много, много интересно. Как всъщност под коса, очи, мустаци с без ръст. Как са ги мерили? Ръстът обаче е описан така в няколко категории. Примерно нисък, среден или височък. Височък ми хареса. Среден, височък също така. При Бенковски се оказа, че баща му е записан с кестеняви мустаци, а Чичо му Ганчо е записан с руси мустаци. А за самия Георги Бенковски или Гаврил Хлътев, както е истинското му име, се знае, че е бил рус с сини очи. Значи може и прича повече на Чичо си. Така изглежда. Така излиза. Безкрайно интересно. Ето такива неща може да намери човек, когато не спира да търси. Стигнахме до чешмата. Да, до хаджийската чешма. Ето този символ е символично изображение на Параклиса Възкресение Христово на Божи гроб, което наистина показва, че чешмата е създадена от някой, който има връзка с поклонничеството и е бил хаджия. Другите символи, които се показаха след реставрацията, бяха тези знаци, тук, на които всъщност е записана годината. Това е 1808 година. Записана... На какъв данък? Ами това е една по-различна графика на арабските числа, която е използвана в османските документи от този период. По този начин се установи, че наистина това е една от най-старите чешми в Копривщица и също много интересно беше да разгадаем ктитурския надпис. Излязаха само няколко думи. Сие чешма направи. Имената бяха неясни. След това Димитър Хаджийски ангажира археолога Борис Драганов, който работи със специален софтуер. Той засне чешмата, обработи я и оттам се показаха името Никола и Ми. По този начин се установи, че всъщност ктитори на чешмата са тези трима основоположници на хаджийския род. А какво всъщност разкриват за
бита и за живота в Копривщица тези новопреведени османски документи? Та най-вече дават сведения за демографското развитие на селището. Това ще рече с какво Това се ще рече препитавали всичко, всъщност? каквото са притежавали, от което те са получавали някакви приходи. Това са животни, които са отглеждали. Овце, крави, биволици, кошери, отделно такива стопански производствени обекти, ханове. Така че Копривщица по това време се развива основно като скотовъдно средище, тъй като климата тук не позволява да се развива земеделие. Поминъка на местните жители е свързан също така и с търговия. Не забелязваме там да има кафенета, като че и кафето, колкото известно спомените на Михаил Маджаров, малко по-късно идва, както и картофите към средата на 19 век. Сега с нашите колеги ние обработваме тази информация. Смятаме в началото на следващата година да публикуваме целият документ, целият опис. Човек си мисли, че е намерил всичко и в един момент се оказва, че не е. И е много вдъхновяващо и поучително, може би, да не спираме да търсим. За Копривщица сме чували много. Как кълдърмите тук още помнят смелите стъпки на дедите ни. Тополите пеят хайдушки песни, а реката шуми бунтовно. Копривщица има и нежно лице. Благодарение на благите думи на родения тук Димчо Дебелянов. В не едно свое произведение той възпява майката, родната стряха и най-свидните човешки чувства. Всички върхове, баири около Копривщ, с имена на светии. 12 светии закрилят Копривщица. Та насреща е света Елена. Тук е свети Никола. Това е свети Атанас. Отзад е свети Димитър. Свети Рахангел. Китката дървета е Гергьовден. До него е свети Дух. Тук отзад е свети Козма и Дамян. Свети Лука е в дъното не се вижда. Петровден. Свети Илия. Най-горе е така. Тя затова се е запазила така във времето. Сигурно. Копривщица. Рим се пази от 4 свети, Копривщица от 12. От 12. Вие сте си от тук. Аз съм родена. Родена тук. Цялата си кариера съм прекарала като учител по български език и литература. Това са забележителни тези плочи. Да. Ето този е бил бегликчия. Копривщенци 50 години събират беглика. Това е данъка, десятък върху овцете и козите. Да. Те са събирали по 30-40 души от Копривщица. Наричат се сейджии. Те трябва да прибират овцете, козите, да ги подкарват. Трябвало е да бъдат образовани. Т.е. да могат да смятат, да четат, да пишат, да имат хубави коне. А това тук какво значи? Също бил. Този човек е бил или бегликчия, да е събирал беглика, или е търгувал с добитък. Да, защото тук има вол, има други по-малки животни, коза. Хаджи Йован Спасов, много известна фигура възрожденска. Сина му завършила в чужбина, в Виена, мисля, да не съм неточна, аптекарство. И е бил в първата легия на Раковски. А защо ножица има на пробо? Абаджия. Тук има нещо много интересно и аз искам обязателно да ви я прочета. Читателю, погледни и помисли, че в този гроб лежи човек, който някога си е ходил и говорил, както и ти сега. Помни, уви, той е кал и прах. Помни, че и ти ще минеш по този неизбежен път. Ако поминеш добродетелно, ако помогнеш за общото добро, ако покажеш любов към брата, към свой народ и отечество, ще добиеш вечна слава и блаженство. Това е 1860. Ценности. Мисля, че това е едно от малкото неща, които говорят за това поколение, което беше призвано да осъществи революцията, а после войната и накрая да строи Третото българско царство. Какво друго е във вашите спомени от Копривщица преди години? Тук имаше една много добра интелигенция. Хаджи Ненчо Палаве е благодетеля на Копривщица. Дава цялото си състояние спечелено в Александрия и Кайро. Неговия баща, заедно с бащата на Михаил Маджаров, създават така наречената масърска компания. Да. Египет
турското наименование на Египет е Мъсър. Масър. Оттам Мъсър. Значи Копривщини до 200 човека е имало да работят в Египет, в Кайро и в Александрия. Александрия преди всичко. Търгуват с кисело мляко, С кисело с мляко. млечни произведения. Да, това са Копривщини. От тук се изнася кисело Не. мляко или как? Там Какво се отглеждат биволи. А, те там И отглеждат. на място, На място, стоят защото фляхари. Има фамилия, например, Осликови, 3 поколения. са там и това правят. Да. Но Копривщица след освобождението запада, няма ги пазарите. Чух тук от местни Няма хора, ги, разбира се. които ми казват, все едно Копривщица станала жертва на своето освобождение. А в такъв смисъл да. Защото освобождението им отнема пазарите. А те са били главно търговци. 3 периода Да, могат. да. Бегликчи, сибирака на десятъка по овцете, джелепи търговци на добитък, абаджи и масърлии. Парите на коприщенци са идвали отвън. Това направо е... първо, вие сте извор на информация. Това е силно впечатляващо. Аз съм много щастлива, че ви срещнах. И аз ще мога да разкажа, защото Копривщица, но за съжаление повече живеем с миналото някак, а бъдещето, то е неизвестно. Ще придобие ли пак Копривщица оная слава, която е имало? Това може да стане, ако тук се открият работни и коприщенци проявят днешните коприщенци, прочутата си предприемчивост и енергичност. Да минете половин България, да минете половин европейска част на Османската империя. 3 молелета да отидете в Александрия да търгувате с кисело мляко. Да. Аз иска наистина силна воля да издържаш на всичко. Абсолютно, да. И знаете ли, отивали са 9, 10, 12 годишни деца, които са работили в яхарите. А там се засажда тревата, полива, не както тук ливади. Да. Къртовски труд наистина, но са издържали. 3 от тези масърлии, така са ги наричали в Коприща, са съученици на Димчо Дебелянов. И когато кръжеца Живо Слово предприема събирането на средства чрез рецитали най-вече, за да бъде построен паметника на Димчо Дебелянов, надгробния паметник да бъде поставен, тези 3 масърлии, негови съученици, разбира се и други, се отзовават на поканата на вице-консула, дават средства за построяването на паметник и те са единствените, които от чужбина изпращат средства. Да. А там, между другото, паметника е удивително силен. Много поетичен. Много, да. Аз лично го прочитам така. Поезията, която очаква своя нов талант. Много се надявам да има хора и в днешния живот, които с този план и любов да говорят. Уверявам ви. Благодаря ви още веднъж. Същинска чест. Бъдете здрава. И вие също работете, защото телевизията възпитава. Така че имате много голяма отговорност. Можете да вземете и да дойдете 2-3 дена. Да посетим, нали? Защото Копривщица, тези, които посещават Копривщица, виждат така едно ъгълче само. Нали? А трябва Копривщица е, както казваше Ана Каменова, отвъд надвисналите стражи. Това беше много хубав финал. Благодаря. Красивите кътчета на България не са само впечатляваща архитектура, музеи и галерии. Те са пълни все още с хора, които носят историята и разказите в сърцата си. И ако мога да си позволя да ви дам един съвет. Следващия път, когато се намирате на такова красиво място, някъде из България, и видите местни хора, седнали на пейка пред някоя къща, поговорете си с тях. Ще чуете неща, които ги няма в музеите, няма ги и в книгите. И тези неща най-често са най-чистата истина за нашата България.